Здравейте, аз съм Климент Чопов. Днес ще ви представя нашата стратегия за развитието на индустрията на Сливен, което ще доведе до нови, по-добре платени работни места. Липсата на добри доходи и нормални условия за живот е довело до това, че населението на община Сливен е намаляло с 30 000 души в последните 20 години. Представете си един град като Нова Загора вече да го няма. По данни на НСИ, всеки четвърти млад човек не прави нищо за собственото си развитие. Нито учи, нито работи. Това означава, че всяко четвърто семейство издържа един млад трудоспособен човек. Тези млади хора, пълни с енергия и сила, са загубили своята надежда и перспектива. И всички ние губим техния потенциал. Чували сме много идеи за създаването на нова индустриална зона, в която общината планира да привлече логистични бази и да се изградят фотоволтаични паркове. Виждали сме и чужди инвеститори да идват привлечени от нископлатената работна ръка и когато сметките ни им излизат, се тръгват. Да, те не са свързани с общината, те нямат корени тук. Проблемът е, че липсва дългосрочна стратегия за развитието на Сливен. Затова ние ще създадем икономически съвет и стратегия, за да върнем индустрията в Сливен, като насърчим възраждането на индустрии с традиции в нашия град, като създадем мрежа от малки и средни предприятия от сродни индустрии, като им предоставим бързо и коректно административно обслужване, като подготвим кадри за тези индустрии в средните училища, в квалификационни курсове и обучения, като организираме панаири, за да се насърчат между фирмените взаимоотношения. И не на последно място, като намалим данъците, които плащат предприятията в тези индустрии. Това е само малка част от цялостната дългосрочна стратегия, подготвена от мен и моят екип. Да, резултатите няма да са налице след само един мандат, но ние ще положим основите за реиндустриализацията на Сливен. За да може младите хора да останат в общината, за да може Сливен да стане едно желано място за живеене, за да може да опазим връзките в семействата. Гласувайте за Възраждане с номер 42.